Готови за начало? Айде, като за последно 3, 2, 1, аплодисменти. Свърши се! Не се. Пупо, връщам си думите назад. Има още. Искаш да проговориме, нали? Добре. Пак ще даде аплодисменти. Чакаме, Урко. Работата е сериозна. Андро не иска да мъцне. Това нещо не му е готино. Айде, готови обеца, моля ви станете и вие да сте заедно с каната се прави. Ще го направите после това. Имате си нещо ли какво? Добре, ако имате нещо, си го направете, няма проблем. Взе ми думите от устата, разбираш? Просто ми взе думите от устата. Какво има? Нищо ми няма. Айде, готови? 3, 2, 1, аплодисменти. Уважаеми зрители, добре дошли на Арена Сезам, меката на фермерския спонт. Спонт, боже, а що пише Арена Сезам, а не Сезам Арена, както трябва да е? Защото съм изкукал, Андрей. Прочети го обратно. Трети път майка и баща. Ох, не мога. Кенан, на здраве! Аз ще взема питие следващия път и ще кажа на здраве. Аз ако дам 100 лева на Андрей Монето, изцепи в главата един път с брадвата, бе. Не, Иван, какво? 4-0 поне. Защото според мен с един удар ще приключиш всичко. Да. Много ефтино. Но няма да го направя никога дори за пари. Сега ще чакаме 20-30 минути Иван да ги отваря. До година ти ще ги отваряш, Бакук. Изпонарязах си ръцете си, да ви прикла. Искам ти кажа, че ги отварям супер лесно, като няма. Но защо не ги отваряш? Не знам. Ти си ги отваряш от самото начало. Виж го това. Абе. Перничарин, много си... Важни дела са обаждат. 12 часа, кой ти звъни, бе? Как кой? Кой? Ами, кажи ми. Кажи кой ти звъни, бе? Смей се, бе, смей се. Сигурно майка ти, що да си се прибрал, нали? Ти го посрещна с Винкел. Майка ти биеше ли те с Винкел като дете? Какво? Майка ти биеше ли те с Винкел като дете? Не мога да ме пия. Като си бил на 3. Като си бил бебе, сигурно. 3 съм бил 60 кила. На 3 съм бил 60 кила. Ти значи добре си вървял, бе, пап. Много яко.